Колко си висока? Височка са хора. Значи, принципно, искам да ви кажа, че днес даже като снимахме видеото в мола и се видях с доста хора от вас, даже когато се видях с някакви сравнително високи момчета, бих казала такива батковци, и просто те нещо ми се бяха напъчили така, нали, ходеха така, супер страшно, но бяха ходили така, нещо така ходеха. И бяха нещо, докато ходеха така, и аз просто се изпъчих и просто станах по-висока от тях. И те нещо се комплексираха и бяха като, тя е много висока, бе, не знах, че е толкова висока, да. И аз съм като, да. Не, аз между другото не съм толкова висока. Мисля, ето ли. 70. Не съм толкова висока, но не бих казала, че съм ниска за момиче и за възрастта ми. Така че да. Какво мислиш за Анди? Анди, какво мисля за него? Мисля, че... ако трябва да го... Приятели с мен, ако трябва да опиша... Добро момче. В смисъл, много забавен, много креативна личност е. Много сладка, мерси. Срещва ли си Мексън? Нали с Мексън снимахме заедно проклятието, как да не съм срещнала? Благодаря много, Алексчето, Ники, благодаря за гифтата. Гадна ли ме за Меган от Ергена, че отпадна? Много. Значи, първо, той Ергенът ни подари, не знам дали, в смисъл не, така го кажа, отдели време на Меган, но не мисля, че беше достатъчно време, понеже тя беше супер неконфликтна, изключително неконфликтна, беше изключително умна, интелигентна и не мога да кажа, че всичките момичета в Ергена са така, даже повечето. И беше изключително умна, дошла от Канада заради него.